Учебната година в основно училище Свети Свети Кирил и Методий във Враца тази година започна с нов директор. До сега тя е работила в училището като начален учител, но от днес отговорностите й са много повече. Отговорностите със сигурност стават много повече, някои от които още са така съвсем непознати за мен, но пък имам удоволствието да работя с един прекрасен колектив, който така ме подкрепя изцяло. Аврамова споделя, че уважава политиката на предишния директор. Стремежите и за напред са да издигне училището на по-високо ниво. Виждам нещата в по-цялостен вид, картината така като изцяло, не конкретно като учител за моя си клас, за моите си неща. Всяко дете е важно, всеки клас е важен, но училището като цяло, училището като част от общността на квартала, на града, това искаме да постигнем. А какви са нейните изисквания към професионалистите, работещи в учебното заведение? На първо място организираност. Най-вече всеки да си е запознат в своята си област, със своите си неща и всички да познават новата тежка нормативна уредба, която от години вече работиме по нея. И за старта на новата учебна година Аврамова пожела на учениците здраве и усмивки, а на своите колеги стремеж за работа и нови постижения.